20 точки за самия студио. Най-доброто студио. Парим и Глена. 30 точки за оркестъра. Поздрави за най-щастливите родители, за малкия принц Ангел. От Данката и Миглена специални поздрави. Най-бут Сенами Педайчовски. А най-бут Петрине Чавенге. Сенами Керол Педайаке Соси Ойло. Емперо Меске. Е Данкаски Оманикени. От Данка Перо Мнаке за принцеса Барби. За кукла Барби. Ела, айде дами. От Данката за своята кралица, за Миглена. Миша. Са, са, са. Миша, еле. Са, е. Сенами Тари Миглена. Перонески Данкански за Маникена. Senine tumare chave, senine tumare romie, senine etaya etate, senine tumare familie. Senami Epizake Erabiake Epizake Miglenake Tarlenki Dei Beaza Oiloi Dayakoro Emiteske Vaseske Itzamo Familiace Dari Beaza Agatar Bishevra Zineamse 50 точки за оркестъра. Yesha. Hey,
sa tu ke kila baba tu ke kila baba sila mi cere li beaza lele pechavege lele pechavege kai si o vivo lele edaya toro Lele princesa que